Това е последните ни тракторчета в Extreme Solid. 25 конски сили, двигател на по лиценз на Янмар, 3-цилиндров дизел, с водно охлаждане, 1500 кубика, тони 200 с тежестите. В базата имаме още 22, 25 с челен товарач, стандартен навес с ВОМ, хидравлични изводи, категория 1. Гумите отново могат да се разширяват и свиват, в зависимост от междуредията. Чудесна машинка, може да се монтира седник. Скоростната кутия е 3 скорости напред, една назад. С включването на бързи и бавни става 6 на 2 скорости. Изключително здрава машинка и надежна. Нека да я запалим и да прибираме обратно в базата. Малко трябва да подгреем.